Здравейте! Ще направим една кратка практика навън, да се заредим с прана, с жизнената енергия. Сядаме удобно, изправяме гърба и ще направим една дихателна техника. Поставяме лява ръка върху сърцето, дясна върху корема, затваряме очи, отваряме раменете и ще дишаме само с корема, т.е. дясната ръка, която е върху корема, се мърда напред, издуваме корема, изпълваме го с въздух, а лявата ръка остава непроменена. Издишваме, прибираме корема и дясната ръка се прибира навътре. И вдишваме, докато броим до 4, изпълваме корема с въздух. Издишваме, броим до 6, бавно, през носа дишаме. Вдишваме до 4. И издишваме, броим на ум до 6. Последно вдишване и издишване. Отпускаме ръцете. Вдишваме, издишваме, успокояваме дъха. И ръце през страни. Вдишваме, загребваме енергия. И издишваме. Вдишваме нагоре, прав гръб и издишваме. Вдишваме, оставаме ръцете горе, отваряме раменете, допираме длани, издължаваме нагоре към небето. Оставаме тук за няколко дъха. Да освободим слънчевия сплит, да освободим напрежението там, да отворим раменете, да изправим стойката. Дишаме. И вдишвайки, протягаме още малко нагоре. Издишваме дясна ръка в страни. Протягаме лявата ръка надясно и издърпваме хубаво с ръката, поглед нагоре. Разтягаме цялата лява страна. Вдишваме горе две ръце, издишваме лявата ръка долу, дясна ръка силно протяга.
Издишваме две ръце горе. И издишваме лявата ръка на дясно коляно, дясна ръка зад кръста. Може да хванем лявото бедро, ако успеем, ако ние го поставим просто зад кръста. Дишаме. Вдишваме две ръце горе. Издишваме на другата страна. Дясна ръка върху ляво коляно. Лява ръка зад кръста. Дишаме бавно, дълбоко през носа. И вдишваме две ръце догоре, протягаме. И издишваме, пускаме ръцете на колената. Ще направим кръгчета. Накланяме се към дясно коляно. Заобляме гърба назад. Издишваме, вдишваме напред. И издишваме назад. Напред вдлъбваме кръста, назад заобляме гърба. И обръщаме посоката. Последно кръгче. И изправяме. Дясна ръка протягаме, хващаме с лявата ръка десния лакът. И дясната ръка отива зад нас. Отваряме раменете. Дишаме. И протягаме две ръце, свиваме левия лакът с дясна ръка, го хващаме. Разтягаме. И отпускаме ръцете, разтърсваме. И отново лява ръка върху сърцето, дясна върху корема, затворени очи, изправен гръб, отворени рамене. Няколко дъха. Поглед навътре. Фокус върху дишането, бавно и дълбоко. Нищо друго не съществува в момента. Наблюдаваме дишането си. И нека насочим вниманието си, мисълта си към нещата, за които сме благодарни. Нека благодарим, че имаме и днешния ден. Да го изживеем, да му се радваме. Да благодарим за близките ни хора,
че имаме възможност да сме с тях. Да благодарим за всички изобилия, които имаме от храна, вода, мир, дрехи, дом. Всичко, за което приемаме за даденост, а всъщност са малки чудеса, които трябва да оценим. Да сме благодарни за тях и да им се радваме. Вдишваме, издишваме. Ръце престрани. Вдишваме, загребваме си цялата енергия, от която имаме нужда. И се я прибираме в нас, в центъра си. Вдишваме, издишваме още веднъж. Намасте.